Моми и момци с народни носи, селскостопански животни, топота и уют в старовремския дом. Още с влизането в Националния етнографски музей, вниманието ни е привлечено от цветните пана, окачени по стените. Те са част от изложбата «Бесарабия – съкровища от бабините Ракли». Авторката Донка Минковская от село Чиишии, Одеска област, Украина, е уловила и заключила цялата красота на селския бит в 39 картини. Исках да покажа, където нашите българи са переселили в Украина и как се е живяло едно време, как отдели, с какви дрей отдели. В картините е използвана техника лаш, плате и такан от сандъците на нашите баби, дето ти ги има още до сегашното време. Донка използва естествени материали – дърво, вълна, плътове. Целта е да се създаде топла атмосфера, когато окачиш паното на стената, обясни самата художничка. То има и такиви природни, дето ги има дома, но има и дето дървета за задувано от монтажна строителна пена, за да има ефект голям обем на дървото. Има и стружки, нали така? Да, има и стружки, ефект 3V, украсено с акрилови краски и то красиво вроде се получава. Сюжетите, които са изобразени на паната, са взимствани от родовата памет. Те пресъздават живота, такъв какъвто е бил едно време. И има тук кокодили на геран за воде. Те едно време било, че отдели за воде на герания и младите ора са знакомили. Младите муми отдели с бакъри и кобилици за воде. Има фрагменти от танци, фолклор, там музика, музиканци. Има дето домашни работи, придет, сасурка. Има дето люти чушки нанизват на врев, да ги обхачат, да сушат. Направата на една картина отнема различно време. Най-малките могат да се създадат и за един ден, но има и такива, които изискват повече работа. Колко време отнема да се направи една такава картина? За има разно време, като и маничък размер. Няколко дни, като уже ги правя от заранте до вечерте. Мои дни 3-4, то, защото трябва да нанесеш грунт за краската, да не се впитае сразу. Цветенка да налепиш стружката, трябва време да изсъни. Цветенка уже и краска да покриваш. И фигурици ги нарисуваш, да ги перенесеш на бумага, от бумага на ткань. И то се нека го сбираш уже като пазли. И тогава става уже като цяла картина. И няколко дни може да бъде, пък може да бъде и месец. Бива вече може и даже и половина година да прави на картина или две там дълго време. Художничката създава първите си пана на българска тематика през 2006 година. Тогава използва техниката колаж за дипломната си работа. Тогава аз направих като за дипломна работа, но не мислих, че далече ще го правя пак. Че те ж ми е реса. Но аз те ми е реса, че аз взех и далече да го работя това, но повече взех да работя в 2009 година, 2008-та. Повече картини аз направих и имах изложба 2009-та в Одеса, в българския център. Тогава го организирова конгреса в Украина на българци и младежни клуб «Актив». Ти помогна да се направи тази выставка, ти в полностью взе на себе си организацията. Наверное, благодаря на тях, аз, наверное, начинах да работа с тази тематика, защото ти ми, като да ми дада крила. Донка Минковская идва в България за първи път през 2009 година като турист. Посещава едни от най-големите ни забележителности. Ето какво я впечатлява най-много. Копривчица, наверное, най-ми се запомни. Когато правите картините си, за какво си мислите и какво ви вдъхновява? Право, като ги работа, мисля как да бъде сюжета интересен, да създава топла атмосфера, уют. Експозицията е част от инициативите на Центъра на бесарабските българи в България по повод честванията на 140 години от освобождението и националния празник 3 март.
Бесарабските българи, това е една компактна общност, която се намира на територията на Бесарабия в днешна Молдова и Украина, които са преселници повече от 200 години, т.е. края на 18-ти, началото на първата половина на 19-ти век, бягат от турско робство, заселват се в тогавашните южни региони на Русия, възползват се от всички възможни предоставени блага от царска Русия, за да облагородят тези безлюдни земи, и до ден днешен хората там живеят, предават си традициите, езика, културата, която е също, нали, българска, наша си, родна. Още за бесарабските българи научихме от Галин Георгиев от Институтът за етнология и фолклористика с Етнографския музей при БАН. Официално статистиката сочи, че българите в Украина и в Молдова са около 300 хиляди, но това е статистиката, неофициално те са почти повече от половин милион, може би повече, има смесени бракове, така че са много интересен обект за изследване от етнографите, защото това, което са занесли преди 200 години в резултат на руско-турските войни, са се преселили те там през 18-19 век, го пазят това, което са се занесли като език, култура, песни, фолклор, традиции, много гостоприемни хора, запазили това традиционно гостоприемно чувство на българина. Те, когато влезеш в техния двор и къща, не те пускат без да си се нахранил. За нас вече това е някаква по-стара традиция, която, уви, в България губим, тъй като и демографски нашите села са обезлюдени, а там са много пълни селата им. В по-малките села има около 2-3 хиляди души. В селото на Донка, Чииши, има 4 хиляди души. Пълни са и училищата с деца. В дворовете има животни. Изключително работни хора, много силни православни християни, нищо, че имат влияние от Руската православна църква, но те са запазили тази вяра, с която са тръгнали от Балканите. Както у нас, така и в Бесарабия има процеси на изтичане на населението към големите градове, но в много по-малки размери. Много са обясненията за това, че са се консервирали, защото те през всички тези 200 години са живели в различна чуждоезикова среда. На молдовани, на украинци, на румънци. И това ги е капсулирало. Те в своята локална селищна култура са се женили почти помежду си. А в етнографията е известно названието брачна или селищна ендогамия. Т.е. сключването на брака между двойка селища или тройка, така, наоколо. Българи за българи, до 50-те, до 60-те години, те руски снахи не са приемали. Много трудно. Въобще и може да се говори и за една културна ендогамия. Т.е. хора, които говорят на молдовански, на гагузски, женят се в българското село, за 3 месеца научават български, научават да правят милина, т.е. баница, манджа по-български, пилишка, яхния, и всичко върви по-български, защото иначе не може. За 3 месеца тя се натурализира в това село, става българка. Това е така, защото бесарабските българи тръгват с една стабилна етнокултурна идентичност от България. За тях традициите в селата не са демоде. Да говориш на езика си, на диалекта, така какъвто примерно от моя край, от Старозагорския. Жаидим, жадодим, гачи. И така, затова това не е демоде за тях, това е родното, това с което са тръгнали. При нас нещата са се развили, книжовен език се развил. Вече казваме, че диалектите не са модерни, ние преминаваме към други езикови навици, културни навици. За тях всичко това, което е занесено и предадено от баби и от майки, е модерно. А то е съхранено, защото за тях това е българското. Друга причина е, че те са компактно населени, обясни Галин Георгиев. В Болградски, в Арцийски, в Тарутински район, има, това са все райони на Одеска област, почти са български. Там и кметовите, и всички хора от местната администрация са българи, които поддържат българското. Всичко това, което традиционно на локално равнище се изнася по-нататък в художествената самодейност. То става за тях и селищна култура вече с национален характер. Не случайно много автори още от 19 век говорят за това, че Бесарабия е една малка България. Една малка България. Когато човек попадне до ден днешен там, също усеща тая малка България.